вечер на всички. Диспей посочената песен 105. Скъпи Създателю, правени мой, благодаря ти, Исусе, че сме прекрачили Твоя дом, Исусе мой. Исусе, радостно е сърцето ми, Господи, че сме тук, Исусе. Благодаря ти, Господи, че тази седмица си простал ръката си върху нас и си бил с нас. Сега те моля, Бащата Небесни, отвори сърцата ни дълбоко, за да може да разберем истината, Господи. Да разберем думите на вечността, Господи святи. Омелечни сърцата ни, Господи. Моля те, Господи, и за пастора. Води, Господи, езика му, води, Господи. Всичко, Господи, в името на Исус Христос те моля, Баща Небесен. Не съм достоен, Боже мой, но те моли, проси, Исусе. Амин. Уважаеми приятели, сестри и братя, всички ние сме пътуващи хора. Хора, които пътуват в своят път. Едните пътуват по-далеч от вечността, другите се приближават към вечността. Едните избират пътят към небето, другите вече са избрали пътят назад,
да се върнат в Бълвоча, в трудностите и, както казва Библията, в Вавилон и Египет. Господ иска да се качим по-нависоко, за да може онова, което ще правим, да ни научи да растем в Неговата скъпа благодат. И затова ще се изисква в краят на времето цялостното ни посвещение като личности. Каквото си научил, каквото си придобил като характер, като качества и като християнин и християнска черта изцяло, в края на времето ще се определи и ще се разбере колко внимателен си бил и как ще изкараш изпита си. Да се качим по-нависоко означава, скъпи приятели, да погледнем по-близо онези дълбоки истини, които не само стоят някъде на витрината, но са станали част от живота ни. Когато говорим за да стоим нависоко, говорим за истинско християнско посвещение. Затова всеки, който се нарича с името на Христос, трябва да бъде истински посветен на Бога. Трябва да живее в Неговото присъствие, защото навлизаме в криза, при която повече от всеки друг път, откакто светът съществува, ще се изисква истинско посвещение пред Христос. Служители на Евангелието, страница 278. Повече от когато е да било преди. Затова, скъпи приятели, когато трябва да си изкачваме, за какво ли си мислите, благодаря, за какво ли си мислим като християни? Мисля си веднага за хора, които познавам от Библията. Кой се е качал по-нависоко? Хайде, помогнете ми. Хора, които са си скачвали нависоко по планините. Моисей, Авраам, хайде още малко. И Илия, благодаря. Все хора, които трябваше да направят нещо и пътят им никога не е бил лесен. Лесно ли му било на Авраам, когато трябваше да поеме този път? Той трябваше да върви с мисия. С мисията да избере дали ще остане верен на Бог или не. И то до краен предел. Без връщане назад. Имаше ли възможност да се върне назад? Не. Илия. До краен предел. Срещу близо 800 пророка Ваалови. Под смъртна заплаха. Моисей. Всички се изплашиха. Аз ще говоря с тебе, рече Господ. Трябва да се качиш. Какво ли ще се случи? Скъпи присъстващи, в Библията ни се разказва за това колко верни мъже са били изпитани до предела на своята вяра. Изпитани до най-малката частица, която са притежавали в себе си като християнска черта. Какво ли ще се случи с мен и с теб? Кое е най-силното в мен? Моисей, къде е бил най-силен? Къде е бил? Много кротък човек. Библията каза, че е бил кротък. В това е била силата му. Нали така? Верен водач. Авраам, в какво е бил силен? Вярата му. Илия. Верността му пред Бог и молитвата му. Добре. Да посочваме ни надолу. А ти, братко и сестро, в какво си най-верен на Господа? Ние, аз и ти, в какво сме верни? Ако се пише в Библията днес, Бисер от град Кюстендил, пастор на църквата, на най-голямата църква в България от адвентистите, в какво е верен? В какво съм верен? Ти в какво си верен? Скоро чух, ма не само от скоро, когато даже бях пастор в другите църкви, казваха, пасторе, искаме да ни намериш къщи в Кюстендил, искаме там да живеем. Там всички хора са... И е така. Всички хора са християни. Колко са добри е въпрос. Но ако ще сме в нещо най-добри, Бог ще го изисква в краят на времето. Така ще се подредят нещата и обстоятелствата в живота ни, че ти и аз ще минем през това, през което ще трябва да сме най-добри. И Бог те познава. Бог знае какво има в теб и в кое си добър и в кое не си. И ако знае, че си добър в нещо, Господ Бог ще трябва да те изпита. Не защото не те познава, а за да погледнеш ти себе си. Ако има някой, който не познава себе си, не е Бог, че не ме познава. Аз не познавам себе си. Сега съм тук, радостен, щастлив, мога и искам,
но само след няколко минути може да съм някъде другаде и да кажа просто не искам. Скъпи приятели, в Трето царе 19 глава стих 1 до 4 Библията продължава да говори. В Трето царе 19 глава, позната глава от Библията, четеме от 1 до 4 стих. И Ахав съобщи на Езавел всичко, що бе сторил Илия и как бе избил с меч всичките пророци. Тогава Езавел прати човек до Илия да каже: така да ми направят боговете, да и повече, да притурят, ако утре около този час не направят твоя живот като живота на един от тях. Тоест, Илия, ти ще умреш. Скъпи приятели, не му казаха на Илия: виж какво, трябва да помислиш, ще дойдеш утре на работа или няма да дойдеш. Утре е събота и ти трябва да решиш. А му казаха: веста, взето е решение. Ти, Илия, ще умреш. Утре, по това време, ще умреш. Ако до вас дойде писмо с присъда от прокурора на България и там пише: до утре, по това време, вашият живот ще бъде отнет. Решение, съдийски там постановления, какво правим тогава? Ама отдолу пише: осъден заради верността си спрямо Исус. Ще се изплашиш ли? Ще се изплаша. И е нормално да се боиш, но е ненормално да се откажеш от вярата, която изповядваш. А ако и да умрем, ще живеем. Само че е по-добре да умре някой, който друг мисли така: аз си вярвам, искам да мина от живот на живот. Скъпи приятели, само че Библията казва: който иска да опази живота си, той ще го изгуби бързо. Затова сега трябваше един мъж на вярата да застане пред хиляди други сигурно. Хора, които не обичат, не зачитат никакви правила, които Бог има към своят народ, и той трябваше да защити истината. Искам да ви питам, колко души бяха с Илия? Колко души? Скъпи присъстващи, Илия побягна 40 дни разстояние. Правих си сметката, 40 дни по 10 км да мине. Нормално. Колко километра вероятно е избягал? Да допуснем. Моля? Около 400 км разстояние. От Кюстендил взе, че се дигна близо до Варна. Изплашен, объркан. Животът му скоро ще бъде отнет. Лесно е да се живее, когато имаш приятели, братя, сестри, обажда ти се, телефона ти, даже някой път ти омръзне, казваш: омръзна ми телефона, вече много ме търсят. Но когато нямаш нито подкрепата на пастор, нито подкрепата на проповедник, нито подкрепата на старейшини, нито подкрепата на брати и сестри от църквата, дякони, познати, близки, тогава как се чувстваш? Лесно е сега, когато имаш църква, ставаш и тръгваш. Но сега представиш, че църквата няма. Идваш, но църквата няма. Искаш проповед, ама няма проповедници. Искаш това, ама не може това. Искаш това, ама не може и другото. Тогава ще ни стане много трудно. Затова, скъпи приятели, дори в такива моменти, като тези велики мъже, те изпаднаха често пъти, бяха смачкани от самотата, че трябва да останат сами. Когато Бог има да те приведе през изпит, винаги ще направи така, че да останеш сам. И ти ще минеш индивидуално през твоя изпит. Точно тогава някъде мъжът ти ще хване работа, ще работи нещо, ще прави, и точно тогава ще останеш сама. Точно тогава. Или пък жената ще отиде нещо, ще се завърти, ще прави, и ти ще останеш сам. И точно в тези моменти Господ ще те изпита. Лесно е, когато имаме църква, и някой път пастор казва: моля ви, облечете се официално за богослужение. Стига вече. Това не ме спасява. О, колко ще съжаляваме, когато дойдат тези моменти на трудности, че не сме обичали истинското поклонение пред Бога. Само истинският поклонник днес ще остане верен утре. Затова ние трябва да бъдем много мъдри и внимателни, дали се подготвяме за времето, в което живеем. Говорихме с моята съпруга, защо Бог така избира, че Божият народ да остане често пъти в самота? Защото колкото повече грехът се увеличава,
толкова повече се увеличава самотата за Божият народ, защото не можеш да общуваш с никого вече. Светските хора много се общуват. Станеш ти християнин, здравей, ама не искат да общуват с тебе. Здрасти, ама те избягват. И се казва, защо правите така? Мамо, татко, брат ми, сестра ми, какво се случва? Един брат ми каза, аз повече говоря с църквата, с вас, брати, отколкото с моите близки. Защо ли? Колкото повече грехът се увеличава, толкова повече се увеличава самотата за Божият народ. Ще се налага по-често да останем сами, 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 сами. Къде е брата? Там е брата. Няма ли някой с него? Няма. И все по-трудно ще става, приятели. Обадих се преди няколко часа и говорих с брат Симеон Колев. Колко хора знаем, че е болен. И някой да си правиме труда да му звъннем. Брате, здравей! Пожелавам ти благословена събота. Достатъчно. Но той сподели с други братия. Толкова църкви съм обслужвал. И никой не се сети едно телефонче да врътне и да ме подкрепи. Брат Симеон е болен, тежко болен. Едва и говореше по телефона. Но му казах, братко, укрепи се в Господа. Позволи ми да насърча църквата, като предам поздрав от теб. Моля те, направи го, бисере. И аз го правя днес и казвам, че сте поздравени от този пастор. От пастор на самотата, който става сам и минава през трудните моменти на живота си. През трудният изпит, през който трябва да минем. И го питам, къде си? Далеч от дома съм. Защо ли? Не ми ли е познато това? Не разбираме ли какво се случва? Всеки ще бъде изпитан до краен предел. Така че, приятели, Бог вижда всичко, казва Библията, видя и нещо, което наистина се случи в предпотопния свят. Бог видя, че земните хора, колкото ще живеят по-близо един с друг, толкова по-зли и по-лоши ще стават спрямо истината и изповедта, която трябва да имат пред Бога. В Битие 6 глава, от 5 стих надолу, Библията ни предупреждава за онова, което се случи в краят на времето, в онова време, когато Бог трябваше да се намеси, за да унищожи земята с потоп, така ще бъде както и в онова време. И като видя Господ, че се умножава нечестието на човека, не ми работи микрофона, братя, благодаря. И като видя Господ, че се умножава нечестие на човека по земята и че всичко, което мислите на сърцето му въображаваха, беше постоянно само зло. Нима не познаваме времето днес. Днес какво е времето? Да не смееш да кажеш нещо. Да не смееш да погледнеш към някого. Да не смееш да общуваш с някого. Библията ни казва в 7 глава, 1 стих, Битие 7:1, тогава Господ рече на Ноя, влез ти и целият ти дом в ковчега, защото в това поколение тебе видях праведен пред мене, Ное. Защо? Нима нямаше други? Нима нямаше кой друг да застане и да прави това? Нямаше. Бог видя един праведен човек и му рече, вземи със себе си семейството си. Скъпи приятели, Бог ще го каже и го казва днес чрез Христовия дух и на теб. Вземи с тебе семейството си. Други не знам дали ще можем да спасим, но Бог ни дава благодатна възможност да спасим чрез Христос, чрез Неговия дух, нашето семейство. Тогава Бог натовари Ной със задача от 7 до 9 стих. И поради водите на потопи влязоха в ковчега Ной, синовете му, жена му и снахите му с него. И поради потопа трябваше да се направи нещо. Влязоха 9 стих в ковчега, две по две, при Ноя мъжки и женски според заповедта, която Господ Бог даде. Тогава Бог натовари със задача да строи този кораб на спасението. Всички презираха кораба на спасението. Днес презират ли църквата? Ела, в тая църква има спасение, в тая няма. Ей, там отиди,
е там ще чуеш, е там няма да чуеш. Новият ковчег е един, приятели. Църквата Христова е една. И ако много хора си мислят, че ще могат да се спасат, като флиртуват с други църкви, няма да стане. Библията казва, че в краят на времето много хора ще сме изненадани. Защото вярността ни ще бъде изискана до краен предел. 120 години бяха необходими за Ной да проповядва, да строи, но никой не му повярва и остана сам. Скъпи приятели, помните ли кой му доставяше материал на Ной? Моля? Ами Ной трябваше да плаща. Ной трябваше да бърка в джоб и да пита, колко ще ми струва тия дъски? Колко ще ми струва този материал? И никъде не съм чул Господ да изпрати някой да му каже, дайте му пари. Той трябва да направи това. Но и трябваше да инвестира всичко, което имаше в този кораб. 120 години инвестиция. Скъпи приятели, ти в какво инвестираш? В какво инвестираме? Стане ли въпрос нещо за Бога? А, аз не мога. Къде отиват парите? Къде заминаха? А, оттукът е тук. Е, там отидох. Скъпи приятели, Ной трябваше да бъде наясно със себе си и Божията воля. А ако ти и аз не сме наясно с Божията воля, винаги ще имаме въпросителни, на които ще търсим отговор с цената на всичко и докато търсим отговор ще пропуснеме толкова възможности. Библията казва, че всичко с доверие и вяра трябва да приемем, когато Бог ни натоварва. И тогава този проповедник на самотата устоя ли? Устоя. Устоя сам в един човешки род. Сам устоя в един човешки род. Никой назад нямаше спасен, освен той и неговия дом. Сам в делото на спасението и от никъде помощ. Но той завърши делото си достойно пред Бога. Лука 17 глава 26 стих Библията казва, че във времето, в което ние ще живеем, хората ще бъдат подобни на тези, които вече са били унищожени. Отново да го чуем. Лука 17:26. Библията казва: И както стана в Ноевите дни, така ще бъде и в дните на човешкият син. Кое ще бъде основното, с което поколението преди да умре ще се занимава? Ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби всичките. Скъпи присъстващи, като че ли дойде това време, само зло и то всеки ден. Ядене и пиене и колкото може развратен живот. Колко ли време Господ ще търпи, как мислим? Духът на пророчеството споделя, а ако Господ не дойде скоро, за да спре този свят, тогава ще трябва да възкреси Содом и Гомор и да им се извини. Но ние вече надминахме всичко това. Надминахме го, защото вече в нас правдата Божия не е желателна. Вече не е комфортно да си християнин, не е комфортно да си истински човек. Не е комфортно вече да бъдеш това, което Бог иска от теб, защото ставаш несъвместим с света. Но Библията казва, че ние трябва да се готвиме за друг свят. Свят, в който няма да има неправда и грях. В Тит 2 глава, 11 до 13 стих, Библията продължава да говори, като казва. Тит 2 глава, от 11 до 13 стих. Защото се яви Божията благодат спасителна за всичките човеци и ни учи да се отречем от нечестието и от световните страсти и да живеем разбрано, праведно и благочестиво в настоящия свят. Мои приятели, може ли да живеем разбрано? Може ли? Питам. Господ иска това от нас. Да живеем разбрано, праведно. Възможно ли е? Много хора днес казват, не може! Законът Божий не може! Ще му се на дявола, но няма да стане. Можем! И Библията казва, благочестиво! Внимай, възможно! Възможно е! И праведно в настоящия свят, скъпи присъстващи, в това време на всякакво зло, Господ ни кани да стоим за Исус. На Голгота Исус стоя за теб, а сега в краят на времето ти ще стоиш за Исус. Разбрахте ли добре? Исус стоя на Голгота за мен и за теб, а в краят на времето ти ще стоиш за Исуса.
Този, който разбира добре собствения си характер, който е запознат с греха и с изкушенията, завладяващи го най-лесно, не трябва да се излага ненужно и да ходи злото като стъпва в неприятна почва. Ако знаеш, че някъде не е Божия дух, дяволът ще ти предлага предложения. Добре де, пасторе, кой ще спаси пияниците сега? Я да ходиш в кръчмата. Той се едно да те кане да проповядваш в ада. Кой кого ще спасява там? Как мислите, а? Ще има после да ми кажат, пасторе, ти мен уважаваш ли ме, бе? Трябва да бъдем мъдри. Трябва да сме разсъдливи християни. Когато има забранена почва, мястото ми не е там. Когато ме канят на места, където знам, че Божието присъствие го няма, не трябва да стоя там. Защото Бог ме е предупредил. Ако не знам и попадам, е друг въпрос. Но ако знам и планувам, тогава аз се отричам от Божията воля. Ако дългът го призовава, въпреки трудностите, които ще застават пред него, каквите обстоятелства да са го заобиколили и не са благоприятни, Господ Бог ще му даде специалната помощ и тогава ще можем да отидем здраво укрепени за битка с неприятеля. Служба на Евангелието, 239 страница. Служители на Евангелието, извинявам се. Ако ние сме здраво укрепени в Господа и попаднеш някъде, не се бой, Бог ще те запази. Но ако ти предизвикваш нещата, тогава ще ти бъде трудно. Тогава ще видиш какво ще ти се случи. Тогава може да бъде нещо много страшно за теб и за мен. Йосиф казваше на баща си за лошото поведение на братята си. И неговите братя не харесаха това, което говореше Йосиф за тях. Нищо зло, татко, моите братя не те слушат. И понеже те разбраха, че той каза това на баща им, те намразиха брата си. Има ли моменти, когато казваш някого, брат, не постъпваш праведно, не постъпваш мъдро, и хората да те намразят. Брата да те намрази, църквата, бе. Не можеш да го успокоиш, иска да се бие. Брат, спри, бе, спри, християнин си. Дръпни се, бе, дръпни се. И къде да се дръпна? Стоя пред теб и те моля да спреш. Христовия дух иска християните да бъдем мъдри, да спрем. Наскоро един брат отвори вратата на колата и аз казвам, какво прави това тук? Едно дърво, около метър, може би. А, да си подпра багажника. Сериозно ли говориш? Защо тогава тук отпред на вратата? Защо не на багажника? За всеки случай. И след този разговор го спират полиция и правят обиск на колите. Какво прави това тук? Това ми е държач на багажник. И тогава той каза, бе, това багажник да не ти изиграе лоша шега на теб. Не, никога. Аз съм християнин, това дърво е тук, за да може да си оправя багажника. Скъпи приятели, дали багажник или акъла трябва да си оправиш? Не знам. Но Библията каза, че трябва да бъдем мъдри хора, внимателни и да се пазим. Колко различни деца бяха, само един беше съзнателен и слушаше. Другите му братя бяха общи, общо послушни на баща си, докато Йосиф беше верен на баща си. Всичко, което баща му искаше от него, той го изпълняваше. И това, скъпи приятели, доведе до там, че трябва да го намразят. Разказите на дядо си Авраам обичаше да слуша често пъти. Той е слушал разкази. Той е слушал какво трябва да прави като християнин. Той е знаел какво да прави като християнин. Той се е молил на Бога и общувал като християнин. А другите го намразиха и го предадох. Не те щем повече между нас. Не те искаме, защото това, което правиш, на нас не ни помага. И Йосиф стана безправен роб. И пак отиде сам в чужбина. Знаете ли колко време е трябвало да стои сам, далеч от своя дом? Колко време? Колко можеш да издържиш без да се прибереш от дома? Колко време? Една седмица, три, месец, година, две години, три години, четири, пет, шест, седем, колко?
Йосиф трябваше да стои повече 20 години. Предадоха брат си. И Йосиф трябваше 20 години да милее за татко си. Моя татко жив ли е? Моят баща жив ли е? Моите братчета, моята страна, моите роднини, моите близки, моята бабичка, моят дядо. Той нямаше възможност да се радва на тези неща. Трябваше да стои сам и то да бъде безправен роб, да го бият всяка вечер. Дажбата на робите е било несправедливост, бой, шамари и колкото може глад. Но Йосиф е трябвало да стои сам. Можеше ли Йосиф да каже, щом тук си ме предал, вече не си мой Бог. Щом се допусна да попадна в ръцете на исмаилияните и те да ме продадат в Египет, тогава ти с нищо не ми помагаш. Но Йосиф знаеше на кого служи. Живееше в Божието присъствие всеки ден. И въпреки, че му беше трудно, Йосиф остана верен на своят Бог. И така, в Библията ни се казва, че той не позволи на самотата да го смаже. Йосиф имаше силата на Бога, когато чуваше онзи глас, който му говореше в тишината на нощта и самотата. Чувстваше Божието присъствие до себе си. Дори когато бе предаден от една жена. Жена, която бе неморална за мен. Жена, която го предизвикваше в неговата младост. Че един млад мъж. Но той знаеше на кого служи. Заплати чистотата си с затвор. Верността си с отнемане на свобода. Господи, защо правиш това? Нали ти бях верен? Тя поиска това от мен, но аз ти останах верен. Защо ме вкарваш в затвор? Колко време беше в затвора? Колко време? Хайде младежите да помагат. Благодаря. След като мина през този страшен момент, Библията ни казва, че той въпреки всичко стоя верен на своето място. Знаете ли кой е наречен самотника на Новия Завет? Кой е самотника на Новия Завет? Няма да сбъркате и Йоан да кажете. Няма да сбъркате да кажете и Павел. Няма да сбъркате като кажете и Исус. Няма да сбъркате. Защото Библията ни казва, че те са били такива. Затова когато дойде момента, ти ще останеш сам. От тебе ще бъде изискано да бъдеш отклонен от благословенията на Бога и неверен да стоиш. Но Бог те призовава да бъдеш верен. Скъпи приятели, много боли, когато нямаш подкрепата на твоите братя. Точно забелязвате ли, когато ти е най-трудно, никой не идва. През другото време дякони, дяконеси, пастири, проповедници, старейшини, всичко идва. Но дойде ли тежкия момент, абе сякаш всички ме забравят. И никой не идва. Абе какво ви става в църквата? Нищо не ни става. Просто в този момент не се сещаме за теб. И ти не се сещаш за мен. И когато ни е трудно, имаме нужда да някой да ни подкрепи. Само един братски поглед, да каже, не се бой, с тебе сме. Всичките отминават. Всяка са чужденци и ти минаваш с ломен по улиците. И никой не даже не те поздравява. Братко, здравей! Много пъти ми се случва. Минавам обесърчен и казвам, здравей! Здравей! Погледна те! Или пък има такива моменти, когато кажеш нещо друго, искаш да го заговориш. Да, да, Господа благослови всичките, наведне си главата, нито те пита, как си, да се моля ли за теб, да те подкрепи. Не. И ето го сега, отново Павел, самотен. Често пъти го изправяха на съд. Не дай Боже, не си го представям и не искам, но това време ще дойде, когато ще чуете вашият пастор изправен на съд. Колко души дойде да ме подкрепат? Колко души ще дойдат? А, имам работа. Не може. Точно сега почнах да бъркам лютеницата. Трябва да правя чиниите. Трябва да правя прането. Колко ли души? Ето колко души. Във 2 Тимотей 1.15 апостол Павел прави едно свое мъчно изказване пред църквата си. 2 Тимотей 1.15. Ти знаеш това, че всички, които са в Азия,
се отвърнаха от мене, от които са Фигел и Ермоген. Ти знаеш, когато чаках всички да ме подкрепят, всички те дадоха назад. Отрекоха се от мене. Не ме искаха. Бях им служител, ама вече не ме искат. Отрекоха се от мен, защото вече станах опасен. Всички ме забравиха, казва. Четвъртата глава, пак 16 стих. Апостол Павел пак казва, 4:16, братя, на същия. 16 стих. Моля, заедно да го прочетем. При първата ми защита никой не взе моята страна, но всичките ме оставиха, дано не им се счете това за грях. Не му беше лесно на Павел. Е, не бях там. Ама ако бях там, сигурно щях да бъда първия, който ще бягам. И Павел казва, никой не ме зачете. Никой не дойде да ми помага. Никой не осмя, не посмя да отиде от страх да не би и той да бъде. След това обвинен в нещо и бягаха всеки според както намери за добре. А Павел искаше да види братски поглед, братска прегръдка, братска подкрепа. Точно в тези моменти. Всички знаем, когато някой отива на лекар. Всички забравяме телефона му. Точно тогава батерията ми падна. Батерията ти падна, телефона не ти е паднал. Направи нещо. Е, да не го притеснявам сега, главата му е така. И аз не искам да му се обадя. Защо? Защо ли? Съвсем сериозно, брати и сестри. Когато знаеш, че някой брат отива, казва, молете се за мен днеска или утре ми предстои път на София, предстои ми да отида в някоя болница, колко души го подкрепяме? А, ще се моля за теб, ще се моли, после забравям. Забравих. Добре, че Господ не ни забравя. Забравяме се, защото не се обичаме. Защото не обичаме истината. Защото поетите ангажименти не са част от нашето поклонение. Не сме свикнали така да живеем. Исус беше другият самотник. Исус колкото и да искаше да общува със своите. До такава степен стигна, че един каза, бе, верно ли, че той е възкръсна? Бе, верно бе, чухме, видяхме. А докато не бръкна, не пипна, не е така. Аз ще ми извини Петър, ама той е по-стар, аз не мога като него. Аз трябва да си имам друга методика. Може би Исус сега трябва да ми пише във Фейсбук, да ме убеди, да ми изпрати съобщение по Вайбър, да ми каже дали е там, дали не е там. И тогава Исус каза, ето ме, но блажен е който, който не ме видя и повярва. Но на Исус ми беше още по-болно, защото не беше проблем само при учениците. Йоан 7 глава 5 стих, Библията каза, че Исус го болеше още нещо. Вероятно ще те боли и теб и мен по същия начин. Йоан 7 глава 5 стих. Защото нито братята му вярваха. Моля, моля, нещо сбъркахме. Защото нито братята му вярваха в него. Собствено ти семейство. Твоя дом. Не вярват. Нито братята му. Сам трябваше да стои в своята вяра. Даже майка му не можеше напълно да вярва в неговата мисия и дело. Често пъти Исус трябваше да й прави забележка. Сам във вярата си трябваше да стои. Лука 4:29. Лука 4:29. Когато трябваше да застане пред своите съграждани да им говори, беше неудобен за тях. Всички го мразиха. 4:29 казва, и като станаха, изкараха го вън из града и заведоха го при стърмината на хълма, на който градът им беше съграден, за да го хвърлят. Какво искаха да направят с Исус? Хванаха го. Колко време трябва да излезеш от града? С кола? За 5 минути. Ама пеш? Как ли се е чувствал Исус, докато са го дърпали? Исус не е носил кръста си само, когато е трябвало да бъде прикован. Кръстът е бил и тук, когато всички го намразиха. Градът, в който беше дошъл, го намразиха. И трябваше да ходи с него. И той слушаше. Той е ли? Той е такъв, той е такъв. Абе, направете му това, той заслужава. През цялото време всичко това го измъчваше. Има ли моменти, когато някои хора се карат отвън и ти минеш, кажеш две думи, не дейте.
и те се обърнат всичките срещу тебе. И ти си вярваш, и ти иди, ти в момент се свиваш, казваш: Господи, защо така правят? Аз не съм такъв, какъвто те ме представят. Но дявола ще сложи думи в устата им, за да те смачка. Какво ли е чувал Исус зад себе си? Че е такъв, че е такъв, че е такъв, че е такъв? Аз се питам, а къде бяха неговите ученици? Къде бяха неговите братя, сестри? Къде бяха? Къде? Оправяй се сам. Ще дойде този момент, когато ще се оправиш и ти сам. И Библията казва: подготви се за този момент. Колкото и трудно да звучи, подготви се, защото Бог няма да те остави. Всички казаха, че трябва да бъде разпнат. Завиждаха и мразиха. Дори и Пилат се стъписа от благородството на Исуса, обаче каза: аз съм чист, въпреки че не намирам вина в теб, оправяй се. И учениците го оставиха, накрая го остави сякаш и неговият небесен отец. И Исус извика силно: Отче мой, защо си ме? В тези трудни моменти подобни неща ще минат през умът ни. В тези тежки моменти ще си мислим, че Господ ни е оставил. Когато минеш през Гециманията, твоята Гецимания, ще се налага да си помислиш върху тези неща. Да мислиш как Исус е минал през своята Гецимания. Как и други хора са минали през своята Гецимания. Дори когато си сам, не забравяй, че там някъде близо до теб стои твоят Исус. Учениците го оставиха, даже се отрекоха от него. Заклеваме се, не го познаваме. Не го знаем кой е този. Някой може да изтрият телефонните номера от телефона си. Не искат работа вече с теб, да те блокират Фейсбука. Да искаш да им пишеш: брат, не те познавам. Не искам с мен да имаш нищо. Защо? Защото ти си верен на Христос. Самотникът изоставен от цялата вселена, но никой не е носил такъв товар на самотата, както Исус. Знаете ли, не всички разбираме самотата. Но няма да забравя, когато брат Симеон ме покани за проповедник и трябваше да бъда в Съюза изпратен, за да може да се ява, той ми зададе един въпрос. Знаеш ли да плачеш? Погледнах и казах: плакал съм, мисля, че знам. И той каза: научи се. Научи се, чедо. Често пъти научи се на самота. А, сега на самота. Защо на самота? И той тогава помня думите му, каза ми: проповедниците на истината са хора на самотата. Защото идва момент, когато никой не те разбира, никой не иска да те разбира, и тогава оставаш сам в твоята Гецимания. Така, скъпи приятели, когато минаваме през тези епизоди на живота ни, Христос устоя, дори когато е бил сам. И знаете ли защо е стоял там? Библията казва: за да може всеки, който повярва в него, да има вечен живот. Твоята вяра днес го е задържала там. Когато си сам, стой за Христа. Не се отчаивай, защото Христос бе сам. Как достоим, ако сме самотни? Никога не гледайте на хората. Точно в тези моменти ние ще се втренчиме в онези хора, които често пъти ще ни поставят в сърцето сякаш съмнение. И ще кажем: защо на него му помагаш, на мен не ми помагаш? Защо него не го изпитваш, както мен ми изпитваш? Има ли такива моменти? Някой път стоя пред лекарски кабинет, стоя и мисля, че дявола не минава през умът ми. Айде, пасторе, за всички се молиш. Айде, колко струваш? Господи, защо правиш това? Някой от семейството болен, моля се. Отида, минали ти, още ме боли. Господи, моля те. Бог каза: стой там сам. Научи се да ми се довериш. Има моменти, когато ще се молиш: Господи, направи. Стой там.
Знам откъде ще минеш. Предвидял съм за теб изход, но стой там. Проблемът е, че ние не можем да стоим там. И тогава може да се отречем от Бога. И Библията казва, проклет Еремия 17:5, който уповава, проклет ще бъде такъв човек. И ние ще гледаме, тоя брат, виж на него как му е. И той си пее песнички, химни. Виж на него му е добре, той си му е добре, нищо не му се случва. Ама на мен, за какво да отида в църквата? Нали ви разказах миналия път, един човек каза, аз му казах, четеш ли Библията? Молиш ли се? Стой, пасторе. Внимателно съм проучил нещата. Колкото повече четеш и се молиш, толкова повече изпитания. Но, братя мои и сестри, въпреки всичко, ние трябва да се държим за Христос. От сега да не се учим да гледаме и уповаваме на хората, защото, скъпи приятели, те ще ни бъдат често пъти съблазън. Бог казва, който се научи да гледа на човек, ще носи проклетия. Проклет да е, казва Библията. И затова ние не трябва да гледаме на хората. Е, как да не гледам? Ама Библията ти казва, не гледай. Ама как да не гледам? И като искаш да гледаш, тогава гледай, за да излезеш от църквата. Гледай към Христос, само Той заслужава. Имаме много свидетели и герои на вярата, но трябва да гледаме единствено на Христос разпнатия. В затвора, когато Йосиф бе затворен, единственото към което можеше да гледа са звездите на небето. Гледай по-често към небето, дори когато минаваш през трудностите на живота си. Във 2 Тимотей 4:17 Библията казва, 2 Тимотей 4:17, 17 стих. Но Господ беше с мен и ме укрепи, за да се прогласи напълно посланието чрез мене и да чуят всичките езичници, и аз бях избавен от лъвови уста. Скъпи приятели, Павел казва, че Господ беше с него и му даде сила да проповядва. Точно в тези моменти, когато сме отчаяни, и се сещам за времето, когато бях в казармата, наистина минах частично през нещо подобно. Но знам, че там ми бяха най-големите опитности. Усещах Божието присъствие до мен. Господ няма да ни остави, според Псалом 27:10. Господ не ще остави верните си. Дори когато си сам, Бог няма да те остави. Скъпи приятели, готови ли сме да вярваме на Господа? Псалом 27:10. Нека да го прочетем бързичко. 10 стих. Защото баща ми и майка ми са ме оставили. Господ обаче ще ме прибере. Бог ще ме прегърне. Бог ще бъде точно с мен в тези моменти. И Павел трябваше да споделя тази опитност. И ти ще я споделяш, и аз. Тогава, когато Исус извика силно, Боже, защо си ме оставил? После разбра напълно, че Бог бе с него. Последният стих, с който искам да завършим, Евреи 10:35, Библията казва. Евреи, 10 глава, 35 стих. И тъй, не напущате дразновението си, за което имате голяма награда. Не напущате дразновението си, защото имаме, скъпи приятели, голяма награда. Дано да стоим за Христа, дори когато дойдат моментите на отчаяние и обесърчение. Ако стоим, ние ще бъдем победители. Амин. Нека първо да благодарим на пастора за добрата проповед, а също така и на Бог. Моля да се изправим. Нека да запеем, що... песента, посочена да
нека се помолим. Всемогъщи Татко Исусе, слави и чест да бъде на Теб и на Твоето свято триединство. Колко много сме Ти благодарни, Господи, за това, че имахме привилегията да слушаме Твоето Слово. Моля Те, Господи, нека това Слово, което го чухме, да попадне на добри сърца. Моля Те, Господи, нека един ден да дадеме плод. Мили Татко Исусе, помогни ни да устим в тези усилени времена. Всичко това моля и прося, не че съм достоен, но чрез заслугите на Христа, нека бъде волята Ти за всичко. Амин. Помолени сме да се помолим за сестра Анета Митева, която в понеделник и предстои операция. В тихата молитва. Атанаска, моля за извинение.